Разсекретен доклад на френските разузнавателни служби потвърждава подозренията, че при атаката в сирийската провинция Идлиб от 4 април е използван газът Зарин. Получените проби доказват, че безспорно именно силите на сирийския президент Башар Асад са използвали нервно-паралитичния газ при нападението, при което загинаха близо 100 цивилни. Информацията съобщи министърът на външните работи на Франция Жан-Марк Еро. Докладът се състои от 6 страници и е изготвен от френски военни и разузнавателни екипи. Резултатите са получени при тестове от мястото на инцидента, както и от кръвна проба на една от жертвите. Сред доказателствата, открити в пробите, е химическият елемент хексамин, запазена марка на Зарина, правен от режима в Сирия. Жан-Марк Еро поясни, че са направени сравнения с образци от предишни атаки. Знаем от сериозен източник, че процесът на фалшифициране на пробите е типичен за методите, използвани от сирийските лаборатории, заяви Еро пред репортери. Това според Франция е доказателство, че именно Асад или неговите най-влиятелни приближени са поръчали атаката. Химическото нападение над град Хан Шейхун в северната провинция Идлиб стана на 4 април и отне живота на десетки невинни, сред които и деца. В отговор Съединените щати започнаха въздушна офанзива срещу правителствени цели в Сирия, като бяха изстреляни близо 60 крилати ракети Томахоук.